Вероятно вече сте чували за изменението на климата. Изменението на климата е причинено от въглеродни диоксидчета. Въглеродните диоксидчета са навсякъде около нас. Те се отделят, когато караме кола, когато се отопляваме, при производството на храна или електричество. В това видео ще ви запознаем с връзката между въглеродните диоксидчета, изменението на климата и енергията. Въглеродните диоксидчета се срещат на различни места. Например, като газове във въздуха, съхраняват се в растенията и почвата или дълбоко под земята. Въглеродните диоксичета не остават на едно място. Те могат да пътуват. Всяко растение, например това дърво, се нуждае от въглеродни диоксичета, за да живее. Растението взема въглеродни диоксичета от въздуха и ги съхранява. По този начин дървото расте. То прави това през целия си живот. Когато дървото бъде отсечено и дървесината от дървото бъде изгорена, въглеродните диоксидчета се връщат във въздуха като газове. Когато дървото умре и изгние, въглеродните диоксидчета също се връщат във въздуха. Докато поникват толкова растения, колкото и измират, въглеродният цикъл е в баланс. Това означава, че количеството на въглеродните диоксидчета във въздуха остава едно и също. Въглеродните диоксидчета се срещат също дълбоко под земята. Как стигат до там? Понякога дърветата не могат да изгният, защото са под вода или слоеве скали се наслагват над тях. Тогава въглеродните диоксидчета не могат да се върнат отново във въздуха. Вместо това, въглеродните диоксидчета слизат все по-надълбоко. Те се превръщат в нефт, природен газ и въглища. Това, което наричаме изкопаеми горива. Докато въглеродните диоксидчета от растенията се превърнат в петрол или въглища, минава много, много време. Въглеродните диоксидчета, които днес се намират дълбоко под земята, са били в растенията, когато са живели динозаврите. Как въглеродните диоксидчета, които са под земята, се връщат отново във въздуха? Хората използват изкопаеми горива от около 200 години, за да произвеждат енергия. Хората извеждат изкопаемите горива на повърхността, например, чрез добив на въглища в родници или чрез добив на нефт на нефтени платформи. Изкопаемите горива като тези въглища, например, се изгарят във въглишни електроцентрали, за да произведат електричество. По този начин въглеродните диоксидчета отново навлизат в атмосферата, като газове. Въглеродните диоксидчета, които са се отлагали в почвата в продължение на хиляди години, излизат на повърхността чрез изгаране само за няколко десетилетия. Все повече и повече въглеродни диоксидчета се натрупват във въздуха, така че там става все по-пълно и все по-тясно. Съотношението на въглеродните диоксидчета във въздуха и въглеродните диоксидчета в земята излиза от равновесие. Твърде много въглеродни диоксидчета във въздуха водят до повишаване на температурата на Земята. Това се нарича изменение на климата. Следователно, използването на енергия от изкопаеми горива води до изменение на климата.